Отново е време за минутите по икономика на Евронюс България. Днес ще си говорим за предприемаческото мислене, един параметър, по който България остава, но в същото време доста бързо наваксва през последните години. Ще погледнем стартъп общността, но не при възрастните, а при учениците. Ще си поговорим също и как една програма създава идеи и мотивира младите българи, заедно с ментори. Приветстваме Зорница, Теодора и Михайла. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Зорница, нека да започнем първо с вас. Шесто поред издание на Ти иноватор. Какво се крие първо зад името Ти иноватор и как се промени програмата през всички тези години? Името Ти иноватор е, то е самото е заредено с много така енергия според мен. От една страна тинейджерите, които създават иновационни идеи, иновационни бизнеси в продължение на 8 месеца. Като се, ние ги съчетаваме в екипи по 10 ученици и работят с двама ментори в продължение на тези 8 месеца. Срещат се всяка седмица поведнъж. Имаме две много големи събития в София на живо през януари и през май месец, за които ще кажа по-късно. Но как се промени програмата за тези 6 години? Стартирахме с 50 ученици в 4 софийски училища и 8 ментори. И сега сме с 650 ученици, 100 ментори в 38 града, което е за нас е голям растеж, защото програмата е много съобразена, така да много ориентирана към личността и не можем да я направим прекалено масова, за да си запази този автентичен вкус и стил, който има. Казва, че човек е такъв, каквито са приятелите му, доколко един ментор може да бъде приятел и разбира се, тук идва и въпросът как се избират ментори за програмата. Има ли някакви критерии и познавате ли ги лично? Да, значи на втория въпрос избираме ги като благодарение на това, че програмата вече е достатъчно популярна. Менторите сами кандидатстват и правим интервюта с всеки от тях, т.е. при тях тече селекция. А с учениците, всеки, който има желание в 10-11 клас, се записва, независимо от кой град е и от какво училище. На другия въпрос, как менторите, всъщност те са много интересно съчетание между... Те не са нито родители, нито учители, нито приятели, но в този период на живота на учениците са по-малко и от трите. И всъщност учениците намират опора в ролята на менторите за тези 8 месеца. И не само учат меки умения, учат как да работят в екип, учат как се създава стартъп компания от А до Я, но и менторите са тези ролеви модели за това... чисто житейски уроци за тях през тези месеци. И бих казала, че при някои от учениците и менторите тази връзка си остава и след края на програмата. Виждаме едно отличие, което стои на нашата маса. Най-вероятно ще покажат колегите по-близък план. Но преди да поговорим за него, нека една от двете ви да ми разкаже как всъщност един млад човек започва да проявява интерес към Ти иноватор. Всичко звучи страхотно, но все пак ние сме свикнали да мислим, че младите хора не се интересуват от напредничево мислене, може би от различни образователни иновации, разбира се и да създава стартъп компании. Как може някой млад човек да бъде спечелен от това? Разкажете вашата лична история. Аз съм от хората, които обичат да експериментират и да наистина да участват във всякакви събития, свързани с личностно развитие и дори предприемачество. За Ти иноватор разбрах от мои познати, които са участвали минали сезони и си казах, че би било добра възможност наистина да получа повече знания в областта на бизнеса, също и да се запозная с хора, които мислят по сходен по моя начин. И вие казахте, че всъщност хората, с които се обграждаш, всъщност до голяма степен определят това какъв си. И мога да кажа, че моят живот се промени в голяма степен, откакто съм част от иноватор, тъй като нашите менторки ни насърчават да наистина да дързаем и да не се отказваме никога. И с хората от клуба се сближих изключително много. Ние сме били в едно училище от 4 години всъщност, но точно тази година ги усетих най-близки. Най-вероятно причината за това е вашата стартъп идея и всъщност тази награда, която виждаме пред нас на масата. Разкажете малко повече за нея. Ами,
Ние сме кръстили идеята ни Errandix от английската дума errands, като тя е насочена към това да се изпълняват поръчки и всякакъв тип услуги от младежи, тинейджери на възраст между 16 и 24 години, които обикновено стават неангажирани като работна ръка заради липсата на професионален опит. Като от друга страна са възрастните хора с проблеми, които не могат да изпълняват чисто битовите задачи, и хората с заето и натоварено ежедневие, които работят в големи компании и търсят малко повече време за себе си и за семейството. Като примери за такива дейности са това някой да гледа домашният ти любимец, да ти достави храна, да ти напазарува, да ти достави цветя или на твой близък. И да. Кое е, може би, най-голямото препятствие пред една стартъп компания? Това... И стартъп компания с идея като вашата. Да. Ами това може би да няма друга такава идея, защото винаги хората, колкото и сме различни, мислим по сходен начин. И когато си мислиш, че си измислил нещо ново, иновативно, най-вероятно някъде близо до теб дори, може да има друг човек, който мисли абсолютно същото нещо. Та, ние се спирахме на много идеи. Впоследствие разбирахме, че имаме твърде големи конкуренти. И затова и в крайна сметка решихме това да е нашата идея за събитието уикенда на идеите, тъй като за момента поне смятам, че в България нямаме конкуренти. Ако аз имах машина на времето, най-вероятно бих се възползвал от иноватор, но за жалост вече не мога. Как трябва да подходят другите, които може би гледат нашия разговор в момента и биха искали да бъдат част от иноватор? Кога могат да се запишат? Има ли процес на подбор? Няма процес на подбор. Това е най-хубавото, че Тиноватор е програма, която е достъпна за всички ученици в 10-11 клас, които чувстват повик да се включат в нея. И реално като влезат вътре, разбират дали това е тяхното нещо. Даваме така реверанс една-две срещи и ако искат остават, за щастие много голяма, огромна част от учениците остават в програмата. На 18 май е нашето финално състезание. В момента виждаме снимки от уикенда на идеите. Първото голямо събитие на Тиноватор. Така че на 18 май веднага след финалното състезание отваряме формата на нашия сайт за записване на нови ученици. Учебната година за Тиноватор започва през октомври 2024 година. Тогава е седмото издание. А до тогава може да ни следите и така да загрявате за участието си до година. Тук слагаме точка на нашия разговор, а вие останете с програмата на Евронюс България.